Сега, уредът е поставен на средна чувствителност, както е препоръчано. Средна дискриминация. Прага ще го установим после на всички метали. Сега включваме уреда. Тук е в не турбо положение, в нормално положение. Така. Добро грундиране се получи. Няма дупков ефект. Я сега да включим на турбо. Или както е там. Съм възбужда се. Обаче мирясва. Тихо бе! Стига се цигъркала. После се поява малко дупков ефект. Минавам пак на нормалното. Така е прилично. Я да има дискриминация как работи. Пълна дискриминация. Еквивалентно на другите уреди. Ха! Какво чуете, бе? Грачи нещо на дупката. Я пак да върнем. Няма нищо. Обаче на дискриминация дава хубав цвят. Я да опитаме сега да сложим едно желязо, едно средло, мъничко. Ядем сега на всички метали. Добре, я на дискриминация, пълна. Да кажем, че го чисти. Я да видим сега на мощния режим. Браво! Хубав цвет. С малки съмнения, естествено. Сега, какъв тест още исках да правя? Да. Така се го чисти хубаво. Почти, но хубаво. Може да каже хубаво. Обаче в дупка прави проблеми. Сега пък взе да го чисти. Май си има свое мнение този шурът. Сега да го сложим съвсем хоризонтално. Сега го дай идеален цвят. Я да махнем. Тя и дупката си идеален цвят. Я да изключим дискриминацията. Но, ето. Странно. Явно е някаква опция специална това. Така, сега пак на нормално го включим. Тук работи, що горе прилично. Така може да се работи.